Приятели, сега ви представям една нова рецепта. Ще направим палачинки от вафли Матео, захарни заводи. От вас, приятели. Захарни заводи Горна Оряховица. Тия вафли са много вкусни. В два вкуса са. Тия са лешник, има и какао. Има ги шоколадови Матеото. Но сега за пръв път от твърди вафли ще направим палачинки. Приятели, приятно гледане. Гледайте как се палят тези различни палачинки. Първо ги отваряме. Хаят прекрасно налешник. За тази цел ще ни трябват ще използваме 4. Те са си доста големи, както ги виждате. Ще използваме и Лобошефа. 400 ватов мотор има. Както виждате, цялата процедура е да ни станат на пар. Ще бъдат много вкусни тия палачинки. Айде с тъй ще бъдат. От 6 боя тъй вафли. Виждате? Слагаме Лобошефа. После ще разбиеме това ще се превърнете в пар. Трябва да е много силно. Готово! Тия вафли на прах. Уха, много хубаво. Това ще е самата смес за палачинките. Минаваме напред. Две яйца разбиваме. Както виждате. Две яйца. Взимаме бакалката. Трябва доста бързо миксера, човешкия миксер да работи. Както виждате, всичко се случва пред вас. Палачинки от вафли Матео, лешник, захарни заводи. Най-хубавите вафли са тия, търсете ги в търговската верига. Всичките вкусове на Матео. Така, минаваме напред. Вадиме ножа. Взимаме една лъжица. И тази кашичка с този прах от вафлите идва тук. Остави вафли. Доста гъсто ни стана. Но имаме решение как да разредим. Ще се получат палачинки, няма да не се получат. По съвсем нов начин са.
Както виждате, трябва да отведиме малко. Слагаме и това. Ще използваме самата захарност на вафлите. Седалка е много готина. Сега пресяваме башанцето. То ни трябва много малко. Това е захар. Няма захар да слагаме, башана. Сега ще вземем и олиото. След малко ще преминем в процес с изпичане. И сместа за палачинки е готова. Трябва да е малко по-гъста. Но да ще видим дали ще стане. Ето. Получите пак същото, но завършено. Ще станат, бе, няма къде да не станат. Заменяме бакалката с челпак. Трябва да вземем олиото. Това ми е доста малко. И преминаваме на... Уха, е много хубаво. Зака не ни трябваше. Защото... Ето те, това е самата смес за палачинки от Вафли Матео. Но да видим дали ще се получат. Само че е много гъста тази смес. И не знам дали ще се получат. Трябва да задим още. Така лайно. Лайно гъсто се оказва, че то ни трябва да е малко лайдичко. Но тъй вафли стават няколко бойки. Видяхте вече този рецепта как се прави. Почна да ухае на хубаво. С палачинките от Вафли Матео, захарни заводи. Както гледате. Ето, получават се. Ще видим и с малко по-разредена смес как ще бъде. Ще видим